Измоли това, което е в сърцето ти. Измоли се това, което е в сърцето ти. Призовавай Господа. Halleluja. Stå inför Herrens ansikte. Стойте пред лицето на Господа сега. Bara säg till honom när du står И му Jesus кажете там, Kristus. където сте, Исус Jag har Христос. redan sagt att jag har gett mitt liv till dig, men ändå Аз съм finns ти det казвал, че съм дал живота си на теб, но има области, които съм задържал за себе си. Аз те моля за прошка за това тази вечер. Och just nu, Herre, så И bara точно сега, Господи, presenterar jag mitt liv, аз давам живота си като свята жертва. hel offer, min andliga Свята tempel. жертва в моето духовно служение. Du ser den osynliga gränsen här. Ти виждаш невидимата граница, Господи. Du ser den Ти osynliga виждаш gränsen. невидимата граница. Den som själviskheten har bestämt. Там, която е определена от егоизма. Vi ger, vi lägger Ние ner даваме, våra ние liv så полагаме andra долу ska живота kunna си, bli за да може други да Vi бъдат lever inte благословени. genom predikanter, Ние vi не lever живееме inte чрез genom församlingen, проповедниците vi lever или inte чрез genom църквата, или andra. чрез Vi ska другите, själva а ние leva сами med dig, трябва да Gud, живеем с för Тебе, andra. Боже, заради другите. Genom andra, för andra. Не чрез другите, а заради другите. Så då låt den helige Ande bara Така че röra позволи vid. на Святия Дух да те Helige Ande докосне. starkt här just nu. Святия Дух е силно тук тази вечер. Det är inte bråttom, men det är viktigt att det Важно är е äkta. да бъде истинско. Det helige Ande, bara säg till den helige Кажи на Ande. Святия Дух, там където си. Аз съм отворен да ме коригираш, Святия Дух. Аз съм отворен да ме промениш. Аз съм отворен да ме водиш, Господи. Аз съм отворен да вземеш живота. Вземи живота ми, вземи живота ми и ме води. Att jag ska gå. Там, където искаш да отида, Господи. Говори ми. Det här är din kväll, i några minuter kvar. Има още няколко минути тази вечер. Sjunka eller drunkna ute. Ако ти си потънал в нещо, извикай от сърцето си, спри да го правиш по религиозен начин. А вземи момент сега. Има небето отворено за тебе сега, за тази вечер, за теб. Викай към него. Викай към него за своя собствен живот. Ако ти искаш Бог да вземе твоя живот, ако искаш Бог да докосне твоя живот, ако искаш Бог да отпечата твоя живот със своето присъствие, Бог да промени твоя живот. Не бъди религиозен човек, който се моли мъничко, но отиди при трона. Викай към трона на благодат тази вечер. Има чудесна благодат. Тя ще дойде в твоето сърце. Неща ще се родят в сърцето ти. И ти ще видиш хората. Ти ще видиш хората. Такива каквито те са. Амин. Знаеш ли какво? Това, което чухте тази вечер, е един мъж, който не казва толкова много думи. Всъщност той просто разказва това, което се е случило с него. Той не е толкова заинтересован хората да пишат книги и статии за него, това, което е направил. Той се интересува от това дали хората ще действат според това, което е казал. А не само да си пише статии с хубави думи. Той не е заинтересован от добре поставени думи, а се интересува от това дали нещо ще се произведе от това. Толкова е чудесно да не бъдем само слушатели на Словото, а вършители на Словото. Ако ти кажеш, Исусе, това е което аз искам, не мога в своята сила да го направя, но искам да го направя, тогава Бог ще даде на това място, там където си, не някъде далече в друга държава. Ние мечтаем за романтики, за мисионер, но сега тук днес в Uppsala или в Стокхолм, в Швеция, сега Бог ще ти даде идеи, ще отвори очите ти и ти ще бъдеш щастлив човек. Искаш ли да бъдеш щастлив човек, този, който помага на другите, ще се... И ти не тръгвай тук с религиозно чувство, с меланхолично чувство. Аз четах в един вестник, това беше преди толкова години, не съм го запомнил. Аз не харесвам меланхолични мелодии. И аз седях в самолета и имаше там един вестник и аз прочетох, че меланхолията е италианската дума, която описва чувството, когато човек отива в ада. Това беше в един светски вестник. И тогава разбрах, защо никога не съм харесвал меланхолията. Ние не сме на път към погубление, сме на път към небето. Амин. Така че ли си вървете с религиозна меланхолия? О, ако може да си помисля да го направя. Не. Но просто признайте греховете си, ще бъдем изчистени.
И тогава радостно ще вършим неща за Господа. Меланхолията идва често, понеже човек чува службата, но след това нищо не променя в себе си. Тогава идва меланхолията. Липсата на реалност. Но ти и аз не ни липсва реалност. Ние сме обградени с реалност. И ще не правим много, ще не правим много. Искате ли да направим много? Искате ли да направим много? Ами Бог да те благослови, върви си в мир. Говори с хората около теб, говорим за Исус, а не празни неща. Има тук няколко класа, които са ни посетили от спасени деца. Така че говорете с тях навън. Не им давайте всякакви си идеи, говорете за Исус. Говорете с другите. Бог да ви благослови. Ще се срещнем утре. В 8 часа ще имаме молитва. В 8:30 хваление, в 9 без 15 Бил Уилсън. Ще имаме 9 чудесни сесии утре сутрин. Бог да ви благослови. Нека се ръкопляскаме силно на Исус тази вечер. Халелуя. Чудесно. Halleluja. Halleluja.